Здравейте, мили приятели! Вие гледате предаването Ясновидците на народа. С мен Фидан Човека Чудо и моя екип, който съм създал с цялата си любов, за да може да създадем това прекрасно предаване. Така че днес е с мен моя колега Ержан. Значи да подчертая, че това е брат на Мак Емилия, на нашата ходжа. Така че те са близнаци. Не, да. Аз българско, турско, то вече съм се побъркал, те са брат и сестра, те са близнаци, така че можете да задавате вашите въпроси. Те са цяла голяма фамилия, която са ходжи, магове, хора, които са се доказали във времето, така че може да задавате вашите въпроси към Мак Ержан и към мен Фидан Човека Чудо. Знам, че винаги ви е било интересно с мен, но нека да кажа едно нещо. Значи много ви моля, цялата аудитория, повтарям го може би 25 години вече, ще го кажа пак и сега, да не ме съчетавате специално мен с гадания, защото аз не мога да гадая, нито умея, нито знам. Аз съм пророк и имам печати в моите ръце. Знам съдбата на всеки един човек, който ми се обажда по вибрацията на самия глас, но просто ми е дадено от Бог да мога да лекувам душата. Така че, ако имате някакви въпроси за гадания, Мак Фатма, която е прочута, знаете го много добре. Значи Мак Емине, Мак Ержан, моите синове, които са на много високо ниво, така че ние сме екипа на Ясновидци на народа. Винаги ще бъдем с вас и винаги ще помагаме. И да повторя пак, че нашето предаване е благотворително, защото много хора ни бъркат с други предавания. Значи знаете, че на Фидан предаванията, където и да съм бил и където ще бъда за напред, винаги ще бъдат благотворителни. Даваме старт на едно хубаво предаване и на първия ни зрител. Здравейте! Здравейте, Мак Фидан. Да. Обажда ви се Стоян Николов, роден на 27 май 1988 година. Годиницата ми Майя Стоева, тя е родена 14 юни 90-та година. Преди 2 месеца ми напусна, не можах да разбера. Хем се разбираме, не мога да разбера защо тази жена. Хем се разбираме, хем какво иска, не мога да разбера. Да я търсили, обажда ми се 2-3 пъти, тя ми затваря телефона. Възможно да ми кажете как да пристъпя. Значи това, което виждам аз, това не е от сега вашата вражда, това са години време назад. Значи първо ще се зададеш въпроса защо не ти дига телефона. Другото, което е изневярата, която ти си дал преди много време назад, оттам насетне до сега е станала една голяма бъркотия. Но по-важното е, че ви очакват неприятни неща, които задължително трябва да се дойде при нас. Не искам да стресирам цялата аудитория, не искам да ви плаша, да не ме разбирате погрешно, но при вас има силни негативни скулптури, които задължително трябва да се премахнат. Първо, че тази жена от цялата си злоба и това, което е преживяла като любов към вас, е направила негативни скулптури. Тоест, както винаги го казвате вие, магии, така че ще дам възможност на моя колега да мога да ви обясни какво трябва да направите и как да направите, Ержан, как вижда случая. В случая виждам, че да, разбрах. Слушам го. При жената има нещо докарано в къщата. Така? Да. Така. Господин, нека да ни потърси след предаването, за да му обясня какво той трябва да направи. Първо да се изчисти и да изчисти цялата къща. Защото това нещо, което е в тях, няма да има управия скоро. Няма да има управия? Не, няма да има управия. Това го виждам, постоянно ще е така, ако това нещо не се изчисти от къщата. Ясно. Чухте ли, Мак? Начинът е? Да. Начинът е? Какъв да бъде начинът? Значи начинът е да се обърнете след предаването ни на Мак Ержан, който отговаря на код 6. Така че той ще ви обясни какво трябва да направите. Значи първо трябва да се изчисти самия дом, за да може тогава вече да проблеснете. И той ще ви обясни, нали аз не мога не ги знам тези неща. Да, благодаря. Мак Ержан. Бъдете благословени, Бог да бъде винаги с вас. И вие, благодаря ви, най-сърдечно. Значи Мак Ержан, представи се на аудиторията, защото те виждат за първи път. Да, аз съм Мак Ержан. Също сестра ми гледа и познавате добре. Ние сме се доказали вече на хората, които ви познават. Така че, ако имат проблеми, негативни или се чувстват некомфортно, винаги може да ни потърсите. Защото ако вие сами не си дадете помощ, няма кой да ви помогне. Това ще остане за цял живот при тях. Така че... Значи аз не знам с какво се занимават. Винаги ми е било интересно, защото моята религия е друга, вашата е друга. Има ли някакво значение, когато един християнин вярва в Бог
и да кажем един мюсюлманин като вярва в Аллах. Каква е разликата според вашата вяра? Няма разлика. Няма Господ никаква. е един. Само, че имената сме си ги... Са различни имената. Да. Значи в Корана каквото пише в Библията, така ли да го разбирам? Да, точно така е. Само, че ние говорим Аллах, вие казвате Господ. Точно така, ясно. Значи, чуйте, драги зрители, че това, което, нали, както го подчертавам аз, така го подчертава и човек, който е от другата религия, че Бог е само един, молитвата е една, значи началото е едно и края е едно. Така че трябва да знаем, че Бог е само един, независимо какви сме, дали сме евреи, китайци, българи, цигани и така нататък. Господ е само един за всички. Дават ми знак, че имаме зрител. Здравейте, добър ден. Здравейте. Здравейте. Обажда се Христина от Варна. Да. Имам следния проблем. Понеже мъжа ми е от малък град от Южна България и често ми се налага да ходя на гости при неговите роднини. Но винаги, когато отида там, не се чувствам добре. А прибирайки се вече от тях към Варна, чувствам някакво облегчение, лекота. Дали не е възможно да не ме харесват като тяхна снаха и да ми правят някакви магии или лоши влияния да ми прилагат? Така. За теб случай какъв е? Дайте си данните само, да ви погледна. Да, родена съм на 8 юли 1981 година. Има намеса от жена. Жената се казва Валя. Коя е Валя? Както казва Ерджан? Ами Валя е семейна приятелка на мъжа, поне така я... Каза, че му е приятелка била. Значи оттам да цялата истина. Значи там говорите да мога да те разбира. Значи, от тази жена цялата енергия идва и хората да имат и някакви скандали. И не сте много приятели. Да, за съжаление е така. Не сте приятели, защото тази жена има връзка с вашия съпруг. Значи, Не ми видите се ли, иска откъде да е го едно? чуя, но може да и така. Аз ви обяснявам каква е връзката. Мъжа ви ходи с тази Валя, която Валя има ваша снимка. Да, имаме общи снимки, Да. които са попаднали у негови приятели и роднини. Да. Затова искам да ме потърсите, за да ви помогна. Значи на код 6. Да, благодаря ви, на код напълно ще ви 6 потърся. Примок Ерджан. Това е, което може да ви Добре. кажем. Да, ще ви потърся непременно. Явно нещата ще стават все по-сериозни. Да. Не се притеснявайте. Значи на телефонния номер за лични срещи, да го имате на предвид, на 0899 90 73 96. Това е телефона за лични срещи с всички магове и секретарски телефон, който отговарям, нали, винаги аз. Така че приятен ден от мен. Много ви благодаря. Бъдете благословени. Амин, записах го. Много ви благодаря, приятна вечер. И на вас. Виждаш, всеки път нещо ново научаваш. Това са братя, могат да си направят. За имот. Може много неща. Аз съм се спускал от... Вчера, да, имахме случай с това. Ходихме да изкарваме от къщата. Ужас. Двама братя. Значи ние имаме с Александър един такъв случай. Значи да го помена, защото те го знаят Александър от екрана. Ние сме приятели от деца с Мак Александър. Значи бяхме във Варна. Това беше преди 3-4 години. Значи отиваме на прием там, но човека куцаше. От доста време не може да се възстанови. И те викат, нали, че точно на прозорците в другата къща, нали, има някакви растежи на гъба, изчезват, идват и така нататък. Отидохме с Мак Александър, но имах е такова в мене, като подкова. Нали ги знаеш, че вашите неща къде са. Видяхме какъв е проблема, нали, да се изчисти, да се премахне. Значи Мак Александър фърля подковата. Подковата почна да ме гони мен. Значи представете си за какво говоря. Почна да ме гони мен
мен самата подкова. Значи аз когато почнах да се моля, защото тя вече идва към мен, значи подковата пада точно на краката ми и спира всичко. Човека проходи, значи както беше куц, той се възстанови цялостно. Това е нали от енергията ми. Но искам да почетна на хората, че във всеки дом има винаги негативи. Дали ще бъдеш на пазар, ще отидеш на пазар, дали ще купиш нещо, дали ще вземеш дори парите на касата, където отидете да си плащате тока и рестото, може пак да ви нали, самата банкнота може да ви доведе нали, негативни скулптури, изведнъж да кажете какво се случва с мен, откъде идват тези проблеми, да знаете, че точно това е нали, проблема. Негативната енергия във всеки човек говоря и за себе си. Като нямам настроение да кажем и се обаждате нещо вие, аз съм нещо притеснен, давам нали, пример, чай да чукна, до сега не ми се случвало, но може тази негативна енергия може да се прехвърли нали, като вас, нали, към вас или вашата към мен и се получава една пълна такова бъркотия. Давам възможност на следващия ни зрител. Здравейте! Ало, да, здравейте. Познатия глас, здравейте. Да, често се чува. Да. Вижте, сега, много... Ние сме по-възрастни родители с съпругата, аз съм на 45, тя на 41 и при 7 години си усиновихме едно момченце, тъй като дъщеря ни претърпя тежка злополука и за да не е самичко, мислехме да си има другарче тук в къща и да си играят и така. Да. Отделно, дето и по здравословни причини не можахме да си създадем и друго наше, но както и да е минало време. Да. И наскоро с очудване забелязваме, че момченцето ни Викторчо започна да се държи някак особено. Започна да пита дали ние сме неговите истински татко и майка, което много ни озадачи. Явно някой отвън му е подсказал нещо и се интересуваме кой ли би могъл да бъде той. Питахме учителките, нищо от жената казва, ние гарантираме такива неща. Явно някой или от роднините и... на какво мнение сте? Може ли да ни помогнете да разкриеме кой е? Може. Значи първо, че това, което вие ми казвате, значи това е една от най-болните ми теми, аз винаги съм казал, защото и аз съм осиновен, моите деца по същия начин и знам за какво става на въпрос. Аз по същия начин научих тези неща. Така, всичко идва от вашата свекърва, т.е. от бабата. Оттам идват всичките неща. Всичките неща, които са във вашия дом, идват оттам. Така че моя съвет е, защото това дете ще се оздоби страшно силно към вас, да го имате на предвид. Да, усещаме нещо и се пазим, детето почна да се държи странно, детето почна да ви чувства за чужди. Така че моя съвет е при Макерджан задължително, за да могат да се видят нещата откъде идват, да се направя специално изчистване, защото кръв с кръвта е различно. Вие сте друго тесто, те са друго тесто. Така ли е, Джан? Да. Значи трябва да се премахне, да се изчисти това нещо, за да почне да има любов. Защото повярвайте ми, че нещата няма да бъдат добре. Значи искам да попитам, това дете, Стефан ли се казва? Не, Виктор. Това е сега името му. А истинското име как му е? Истинското отдавна то беше, сме го забравили. Така. Значи Стефан, защото... така го записахме. Значи аз му казвам името, защото когато си тръгнем от тази земя, Бог няма да го търси Виктор, а ще го търси Стефан. Значи така, Стефан го очакват неприятни неща. Стефан няма да може да се задуми, защото не е бил желано дете. Значи има много силни негативни скулптури, които са предадени от неговите биологични родители. Така че съвета ми е лична среща при нас в центъра на ясновидци на народа. Първо минавате през Мак Ерджан, после минавате при Фатма и накрая правим заключение при малкия ми син Емануил, да може да направи специалните ритуали, специалната молитва и всичко да бъде изчистено на момента. Това е, което мога да ви кажа. Да, добре, благодаря. Непременно ще се възползвам от услугата. Значи бабата ще държиме на дистанция малко. Да, но вижте, значи нищо Бог казва малко. Така. Нищо няма скрито и покрито. Всичко, което е родено от земята, нали, ще излезе на земята. Което е под нея, то ще излезе отгоре. Какво означава това? Значи това означава, както ние хората казваме, шило в торба не седи. Идва един такъв прекрасен момент, в живота няма тайни. Дори когато си тръгнем вече, последния дъх, ние си признаваме грешките. Така че рано или късно това ще да се случи. Така че... Да.
Това е което мога да кажа. Значи, ще стигнем до истината. Благодаря, непременно ще ви потърсим. Да, на код 6 при Мак Ерджан. Да. Живи, здрави и Благодаря благословени. ви още веднъж. Моля. Значи твоята специалност каква е, Ерджан? Моята специалност е изчистване на негативна енергия, Така. събирани двойки, хора, които ще влизат в затвора. Можеш да направиш, да им се намали, да кажем, Да. така, процедурата им, да. Също помагам на хора, които не могат да говорят. Така. Стрес също, леене на куршуми, Така. но по повечето процедури идват за събиране на двойки. Сега Значи да те питам нещо, извиня, ще прекъсвам. Аз имам една жена, която постоянно ми праща хора. Тя е от село Кръм, даже ако ме гледа баба Ише, нека бъде благословена и нека Бог да бъде винаги с нея. Тази жена ми е като майка, да. Тя е от вашата религия. Много красив човек, вече 80 и кусор години мога да кажа. Но лее на куршум. Аз съм бил при нея с Александър, с Серкан, с синовете си и съм много доволен. Значи искам да попитам, значи твоя начин на леене на куршум, как го правиш ти? по турска религия го правя, ние по българската, че молитвата е на турски. Ага. А иначе как пак с канчето същите неща са? Няма никаква разлика? Няма разлика. Ясно. Защото на мен като ми сложи на главата, то направи пук. Сложи ми тук на сърцето, пак прави пук. Върху краката пак пук. Това означава, че в събота и в неделя сме били, няма да го коментирам селото, да помогнем на едно момиченце. Тя идва дълго време при нас, да има рожба. Така. Също може да помагаме да си направят рожба деца, които имат заболявания с епилепсии. Там, за да могат да гледат с епилепсии, които са, също може да примахнем. Ясно. Това са си джинове, това са си такива неща. Неща, които влизат в това. Защото много хора приемат епилепсията като заболяване. Но аз винаги съм казал, че това не е така. Това са демонични явления, нали така? Да, която там ги действат, за да може той да не помни какво прави и вършат. Може да ви ударят, могат да ви напасуват различно. Имам сега случай, който го лекувам. Значи там, за да може да гледат хората. Такава сила, която може само да направи лошоти в къщата. Лошо върши, но за сега е добре. А да попитам, вашата връзка с сестра ти Емине, нали, как е станало това, което е Емине, как е станало това, което е Ержан, защото вие сте еднакви. Знам, че сте близнаци само, нищо повече не знам. Значи, каквото чувства тя, и аз почувствам същото. И ако сме болни и се усещаме един на друг, се усещаме дали сме болни. А как дойде такова дарбата ви? Първо при нея или при теб? Как е станало? Дарбата ни е заедно. Значи при самото раждане явно. И дарбата и усети какане. Още като сме се родили. Това е по-голямата ви сестра. Вие познавате. Нека да е живи и здрава. Как и беше името на нея? Да. Нека да бъде благословена, нека Бог да я изцери, нека Бог да я докосне и нека чрез цялата сила, която имам аз, нека тази жена бъде изцерена в името на живия Бог и нека Бог докосне и нея, семейството и всичките, които гледат това прекрасно предаване. Амин. Давам възможност на следващия ни зрител. Здравейте. Ало? Здравейте, казвам се Мария. Така? И имам брат, който е по-малък от мен. Не слуша нито мен, нито родителите ми. Ние се опитваме да го предпазим от всичко. На колко години е брат ти? От цигари. На 16. Значи по гласа, което усещам, по самата ми такова вибрация, брат ми Иван ли се казва? Да. Така. Значи Иван е в лоша компания. Иван е почнал да използва наркотици, т.е. трева, за да може да ме разберете. Не искам да ми извините, значи това нещо, това, което го прави той не е виновен. Средата, компанията около него, той вече е зависим за мен, макар че е дете. Така че трябва специални неща и специално нещо, което да бъде в моята клиника поне 3 месеца, която се намира в село Баня, но това е вече друг въпрос. Така че съвета ми е лична среща при мен да го ръкоположа, да видя откъде идват нещата и директно в село Баня в моята клиника. Това е което мога да кажа. Лоша среда, лоша компания и наркотици. Разбирам. Ще ви се обадя след предаването. След предаването на код 1 при мен, да видя откъде идват нещата, ще ви запиша час и ден при мен, защото при мен е пълна улица от народ.
да видя точно какво е, що е и вече, ако е много тежко зависим, нали, ще видя откъде идва, какви са тези неща. Ние сме цял екип, който работим всичките с едно и също лице, така че ще дадем всичко от нас, да може да му се помогне. Благодаря много. Бъдете ми благословени. Значи аз съм се сблъсквал, дами и господа, с много хора, с много случаи. Значи не знам дали нещо ми е чуждо вече в този живот. Тази бяла коса не е дошла така, как казват хората, от тум. Нали? Но винаги съм казал така, че докато ми диша сърцето, ще дам всичко от себе си, за да мога да помагам на хората. Значи давам един шанс на всичките хора, които гледат това предаване. Ако усетите, че имате някакво шесто чувство във вас, ако чувствате, че сте феномен вътре в душата си, ако усещате, че може да помагате, заповядайте при мен, заповядайте и станете част от моя екип, така че ще се радвам да се умножим хората, които можем да работиме, хората, които даваме от себе си и наистина може да помагаме. Защото много хора се възползват от човешката болка. Даже днеска на една жена и казах по телефона: ти не идваш при мен, за да ми видиш сините очи, ти идваш от мъката си, от болката си. Така че, ако имате някакъв проблем, винаги може да се обърнете както към мен, както към моите синове, както към Режан, към Емине, към Фатма. Хора, които сме се доказали във времето, хора, които сме работили прекалено много. Така че знаете много добре дарбата на моите синове, те са на световно ниво. Висшата сила, които са в тяхните глави, хора, които никога не са рисували. Адриан, например, никога не е рисувал Режан. Никога не е рисувал. Той прави невероятни икони, които са с силна енергия. Може винаги да се обърнете на неговия код, който е 3. И при Емануил, който е един от най-силните, мога да кажа, в нашия екип, нали, човек, който като се моли, от неговите очички тече кръв, което е много странно и интересно за всеки един човек, но на момента, каквото и заболяване да бъде духовно, говоря, душевно, той го възстановява. Даваме възможност на следващия ни зрител. Здравейте! Ало, здравейте! Да? Казвам се Николай. Роден съм на 26 октомври 1990 година. Бих искал да ви споделя нещо много странно, което ми се случва преди много... което ми се случва в момента и ме е страх. На 4 юни 23-та се запознах с момиче на име Моника. С годините се сближихме и вече сме си доста близки и тръгнахме заедно. Скоро решихме да се сгодим и да си направим бебе. Приготвяме пишна сватба за другия месец, но 2 дни насам усещам някаква несигурност в Мони. Така? Моника се казва тя. Пуска ми намеци, като че ли не иска да сме заедно, не иска да се женим и да имаме дете. Това нещо много ме притеснява. Ще те притеснява? Той има за какво да се притеснява. Значи той има за какво да се притеснява. Ако ти каже нещо, не знам как ще се почувстваш, или наранен, но ти трябва да го знаеш според мен. Значи ти имаш брат, който се казва Асен. Така ли е? Да. Така. Вие сте от 2 майки и от 1 баща. Нали така? Така е, той е по-малък от мен. Така. Значи тази Моника въпросната има връзка 2 години и 4 месеца вече с твоя брат. Всички чувства, които са били към теб, тези чувства са в момента върху вашето братче. Така че това, което виждам аз, за мене Моника е пропанал човек. Тя няма право това да прави. Да, така че това е работа за моя колега. Обясни, нали, какво трябва да се направи, за да знаят хората как. Значи нека момчето не потърси, защото не искам да го коментирам и тук. Значи добре да кажеш някой ритуал, за да може да... Ритуала е следното. Звъните ми и преди да звъните, аз ще ви кажа какво трябва да ми донесете. Какво? Една снимка на съпругата ви и на брат ви една снимка. На Моника и на Асен, де факто. Да, по една снимка. Добре, ще ви донеса. Да. Така. Значи това, което нека... детето от мен ли или от брат ми? Не го разбрах. Значи... Не, мисля, че от таб не... на вас, Николай, не само на Асен и на Моника. Да, 2 снимки. Тоест детето от Асена, не от мен, така ли? Да. Значи потърсете Макерджан на код 6.
за да може да се види откъде е, но на телефона, който нали, не е импулсен, вие много добре го виждате, на 0899 90 73 96. Това е секретарския телефон и за лични контакти с всички магове. Добре. Благодаря ви Така, много. живи, здрав бъди и благословен. И вие така. Хубав ден. Какво ти казах преди малко? Бог темата не беше с брат, Да. брат може да стане. Да. Значи колегите ми дават знак, че нали, идва нашия финал на това прекрасно предаване. Бъдете благословени и знаете, че Ерджан отговаря на код 6, а сестра му Емине, която работи винаги с факти, е на код 5. Живи, здрави, благословени и ни очаквайте на малкия екран.